Казвам се Исая Тарзийски и съм изследовател. Изследвам света, живота и понякога космоса. Това е баща ми, Атанас Тарзийски. Той е учен, специалист по атмосферна химия. Това е нещо като изследовател, но по-скучно. Баща ми обаче е много умен и знае почти всичко. Точно за това съм го записал в моя екип. Целта ни е да пуснем балон, който да се издигне много високо над Земята, почти до космоса, и да изследва температурата, налягането и други важни за нас изследователите неща. После ние описваме и обработваме тези данни, за да направим света по-добър и по-интересен. Това тук какво е? Това са сензорите за температура, влажност и налягане. Външните сензори. А това де стъчи тук? Това е антената, да. Тя ще е над балона. Падането без парашут ли? Без парашут, да. Оцелява ли? Ами... Направили краш тестове. Краш тестове сме правили, сега да видим дали ще стане. Тук с камера за първи път слагаме. Пускането на балон не е проста работа. Първо, трябва да си купиш истински изследователски балон. Трябва да е достатъчно голям и много здрав, защото ще се издигне на 35 км над Земята. После трябва да се напълни с хелий. Хелият е по-лек от въздуха и затова балонът ще се издига непрекъснато, докато се спука. Трябва също и да поискаш официално разрешение от летището и контрол на въздушния транспорт. Иначе някой самолет може да се блъсне в нашия балон, което ще е лошо и за балона, и за самолета. Ръководител, полети ли? Здравейте, аз съм Атанас Тарзийски от Пловдивския университет. Имаме разрешение да пускаме балон. Синхронизирахме го с Центъра за координиране и използване на въздушното пространство. Те ни казаха да ви се обадим. Добре, значи до половин час трябва да го пуснем. Да ми чакали някакви аероплани. Самият балон всъщност не е най-важното. Той е нещо като ракета-носител на нашата изследователска станция. Тя прилича на футболна топка, но е пълна с научно оборудване. Тук слагаме сензорите, които измерват температура, влажност, налягане, гама-радиация. Тук е и GPS-предавателят, който постоянно ни показва къде се намира балонът. Това е много важно, защото иначе никога няма да може да го намерим след като падне. Всички тези сложни неща ги прави моят помощник Стоян Тенев. Той проектира и изработва малък компютър, който слагаме в голямата топка от стиропор. Това е радиото. Тук е камера ушежда да управлява. Тук е GPS-а, чете. Тук е радиацията. Това е налягане, още една температура. Това са памети. Тук архивира всичко. Това е бибитката, която е собствен процесор и пуска бибитката и лампичките. С комуникацията всичко наред ли е? Последна проверка. Жоро, излизате ти данните. След много седмици на подготовка, симулации и изчисления, идва времето на обратното броене и пускането на балона. С тази част от процеса обикновено се заемам лично. Тук е нужно хладнокръвие и професионализъм, които само аз като ръководител притежавам. Другите са добри специалисти, но в такъв момент от вълнение се случва да пропуснат някои важни, но съществени подробности. 4! А, чакай! Стоп! Стоп! Не съм пуснал камерата! Айде наново! Дай шиша! Фалстарт! И в нас има фалстартове, спокойно! Погнали, бе, мигали червено. Така, камерата снима. Ето, виждате, това са всички хора тук. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Айде, махайте! И така, нашият балон преодолява гравитацията и се поднася високо над Земята. Точно както мечтите ни. Те се издигат над ежедневието и водят към други, по-високи светове.
Значи това е метрите, 1964, морска височина. Това е приемник, който получава по радио връзка с координацията на полона и позволява да ги видим на екрана и също да ги да го включим в компютър, където се използва за онлайн проследяване. Значи може да следите и вие къде се намира полона? Ето, аз също го виждам. Долния ред са географските координати и това е дължината 24 градуса. И докато се изкачва, измерва температура, налягане, влажност, мери и радиация. Оценяваме скоростта на вятъра, защото имаме GPS, имаме и камера. А сега ще го свалите? Той ще се пукне, ще падне на земята и ние трябва да го намерим. Не, много верен часовника. Също не е верен. Нямаме обхват на картата. На коя карта? А, на телефона, няма. Обхват къде е? При нас. Ами, нещо се е бъгнало. Да. Ами, 3 часа може би, 3 часа или 2 часа и половина да е полета и след това пада. Очаква се някъде около Ямбол да падне. Хайде, хайде! 5 км, първия финал. А ето, 5 и 100. Айде, банкет, снимайте го на 5 км. Айде, кетвам го. Здравейте, от Пловдив се обаждаме относно пускането на балона. Да, пуснахме го, вече приближава 5 км височина, с 6 метра в секунда се изкачва. Да, и аз благодаря. Почуване. Да. Готови сме. От 5 км нещата изглеждат съвсем различни. Ние сме само малки точици. Шумът и суматохата са утихнали и се чува само тайнствената песен на вятъра. Балонът мечта продължава смело да се издига в тропосферата. Не ни остава нищо, освен да го преследваме. Преследваме балона. Той се намира на 15 км и половина височина. Тук отдолу са дадени и GPS координатите и се намира между Стара Загора и Черпан. И се движи на изток, горе-долу по магистралата за Бургас. Така че ние го преследваме с три коли. По пътя срещаме и друг балон, много по-голям от нашия, но ние изследователите знаем, че големите неща не винаги са най-важни. Това е балон с топъл въздух. Той се издига като въздуха в него се нагрява от специална горелка. Има и кош за пътници. Те, разбира се, не могат да отидат много високо, само на няколко стотин метра. Това е несравнимо с нашия изследователски балон, който ще стигне почти 35 км. Както казах, малките неща често са много по-важни от големите. Значи балона в момента се намира на 23 км височина. Стигаме космоса. Бе. Вече сме в близкия космос, според Google. Това не е първият ни подобен експеримент. Едно от трудните за предвиждане неща е мястото, на което ще падне балонът. Ние, разбира се, като сериозни учени правим предварителни симулации и взимаме в предвид вятъра и прогнозата за времето, но при първия ни опит балонът се приземи на едно огромно дърво високо в планините. Така е с мечтите. Те ни отвеждат на далечни и понякога трудно достъпни за обикновените хора места. Ето, преземихме се! Разбира се, ние ставахме все по-добри и при втория ни опит балонът се преземи на равно и достъпно място в прекрасни полета с памук. Thank you.
Току-що се спука балона и пада с много голяма скорост, се намира на 10 км близо до Раднево. И в момента ние вече търсим откъде да се отклоняваме от магистралата, за да го търсим. Когато преследваме мечтите си, се налага да минем през доста кал. На мен това не ми пречи, даже до някъде ми харесва. Но знам, че мама няма да е доволна, затова гледам да стъпвам внимателно. Виж, татко е друга работа. Той е учен и разбира, че при научните експерименти няма как да не се отцапаш малко. Приближаваме се на 300-400 метра, сме от последната точка, за която имаме GPS координати. Вече има сигнал някъде в района, сега ще уточним точно къде трябва да търсим. Явно не е в самото блато, а някъде около него. Да бе, съвсем наблизо е. Това тук е на... Ти ли ще управляваш? 100 метра. Аз ще гледам. О, е! На 100 метра е. Значи правим база тук. Де искам аз да бида? Чака аз не съм дома къде. Вървим през кълта повече от 3 часа. Балонът е вече близо. Екипът ми се вълнува. Аз запазвам хладнокръвие, но за всеки случай се втурвам напред. Нали съм ръководител? Ей, там нещо биле! Просто се е оплело. Какви възли са образували? То мрежа. Абсолютно мрежа, гледай. Страшна работа. Гледай, гледай. Чакай сега. Гледай. Това за първи път така. Камерата е изсвъркнала от удара. И то доста е изсвъркнала, защото... Да, той тук е било удара. Тук е било удара, да. Извал. Да. Тук бибипката се е разфръкнала. Гледай, това даже се е откъртило в сензорите. Тук камерата леко е хапнала тривичка, а тук бибитката е... Без капачка. Ма беше на 1 метър от това. Отфръкнала на 1 метър. А балона е станал на парцалчета. Експериментът ни завършва с пълен успех. Предстои да обработим данните и да смаем света с откритията си. Поздравявам сътрудниците си за добрата работа. Връщаме се, гордо понесли балонът на мечтите. А светът вече не е същия. Дърветата са се окичили със странни пролетни цветове. Black.
sense is real. Fatal attraction is holding me fast. How can I escape its irresistible grasp? Can't keep my eyes from the circling sky. Tongue tied and twisted, just an earthbound misfit. Just bridge. Propellers, flaps set.